500. И здравейте, драги дами и господа, аз съм PJ Rebecca, тук на Gaming.fu и днес снимаме на Heroes and Generals. Забрави добре, Да стачи в напред, бе. Това е един от хората, които ще се състезават за мястото в WG Team. Има 3 места. Само това ще кажа, има 3 места. Има 3 места, може и никой да не влезне. Ако видята им не са добре. Но приемаме хора. Зависи от техните снимачни умения. Дали някой може да снима, дали не може и всяки такива неща. Да, аз в миналия клип пратих скайпа и да ми пратят просто видеото на скайпа. Ако някой от вас иска да участва за място в WG Team. Добре. Ама ти искаш място в WG Team, нали? Да. Ама ти си някой. Ние сме 7, 8, те са 7. Ние сме 10. Да, 10 на 7. Не съм много добър на тази игра, защото... Добър съм да й казвам какво да правят, но не съм добър да си играя. 7 на 10 идеално. Направо идеалит. Кажи. Хора, Имам знаете ли как се играе Ренгара? Целият Да. тим ги остават на малко, ти луташ ще вземаш киловете. Така се играе Ренгара, ако не знаете. И утре ще правиш пента. Стане изведнъж много мълчаливо. Да. Между другото, може да кажем, Гейминко, кога ще има точно дата на влога, да знам, първия влог. Първия реал влог в канала. Мисля, че когато са върнати ви и двамата. Ще проверяте... На коя база ще спане? на... Да, Отляво. На 0-1. отляво, дете, отляво. Да, и най-далечната. 0-1, сега сме на мястото на уния. Помниш ли дето... Помниш ли тук? Качвайте се, елате се качите. Помня, елате се качите. Не бе, добри, къде хукна, бе? Аре, тъкни, ти си, сега чакаме само Пламен да се качи и то да слезне от джипарата ми. Как го изгонихме като нищо? Да сме го изгонили. Да, съм тук. Още е в колата. Не спираме тук. Добре, спираме тук. Оня цепи по нищото. Защо слезна? Аз съм нали как че спираме тук. Ето! Стреляйте! Стреляйте! Първия, който го убие да без. Убиха ма. Ние ги преспахме. Някакъв отзади от къща Кимби. Ето го! Папа! Влизаш в къщата и те разстрелват веднага. Мале, не, при мен е един отвънка. Има един вътре, където направо влезна и става ма пръсна от крушиме. Не, бяха двама има пръсна. От целия ма надупчиха. Пламен и кача. Ние сме с най-слабия тим. Не сме с най-слабия тим. Ако ние се стигнем, ще ги размажем. Давай. Спри отзаде. Дай отзаде да спреш. Взе, чакай, почвай ги. Не мисля, че някой ме отиде, но не съм сигурен. Къщата! Бой, то с хед. То се гличнах в някакъв човек и с хедшот го свалих. Вътре! Отвънка, пред тебе! Не бе, брат, зад тебе! От пътя! Много са просто. Не може да се усетиш, че ти идва и някакъв от пътя. Един люк му уби. Той имаше един специален отряд.
Айде, аз телепортирам в колата. Това е Имаше камион. един спешъл опдейт и един такъв самолет беше срязал вътре с някакво толкова бързо оръжие. Аз съм с това бързо оръжие. Аз успях да го отрепя, защото той биеше по Дастриев. Тих сме с някакви 2 камиона. Спрей тук. Единият излиза извън пътя. Видях един. Да, биха някакъв Барак Обама. Не мога да го видя къде е. Ето го! То сериозно ли запуши пътя със собствения си камион? Ще да бригада за наказание! Когато Алекс опи хем. Между другото там с крилите има един, който кемпи. Аз опих хем нашите и хем някакви. Ей, Има тук някакъв някакъв слиза. Да, аз съм до него. Kill them all! Ето го. Kill him! Има един зад едно дърво, аз стил се оправя с него. Защо ми го убиваш? Ето видя го! Аз си отивам в камиона. Ма има един зад едно дърво. Аз отивам да се спална в собствения си камион. Изчакайте ме да се спална в камиона. Стойте до камиона и Тук кем. има един. Един ходи се качва нагоре. Не го преследва и той е с кола. Не е с кола. С шашката има уби. Той е снайперист. Той ви убива, не е друг. Горе в дърветата е. Аз тръгвам към Е2, защото го превземаме вече Е2. Тук е отрепах 4. Enemy has been. Аз имам снайпер. Качай се в камиона! Аз имам снайпер. Трябва да викаме и Пламен. Стига е стрелял, стига някой. Пламен е бързо в камиона! Пламен е в камиона! Ми се руши му пътя, не мога да влезна. Чакай. Качай Благодаря. се. Да потегляме към нашата база, че я превзема 100 час. Тук отзаде е самотно. Да те стой там отзаде. Отпред е забавно. Пътуваме за Мездра. И трябва да спрем на границата. Тук ни фана близко на границата. 3 на 3 сме. Слизайте с пушките! Аз съм с снайпер. Казах, слизайте с пушките. Не, фак, помощ! Хванаха ма 3! Ретарди! Аз не ти помогна, защото бяха 3. Точно за това трябваше да ми помогнеш. Не бяха 3, бяха 2, един почти го умъртвих. Аз умъртвих един, пък другия остана на половината си кръв. Добре, не влизай вътре, нямаш бързо оръжие. Всички се спалваме в камиона, стига да не го взривят. Аз имам да умъртвявам уня. На 25% са от победата. Слизам и отивам да ги убивам. И аз. Тук вече е битка. Битка за словото! От всичките, от всякъде ми влизат на мене. Къде са тия де трябва да ги бием? Добре, трябва да ти хил! Не мърдай, бе, тапак! Ела до мене и не мърдай! Нали виждаш, че трябва Трябва да да си хил? върнем базата. Така. Стоп си! То пред тебе от енемито е, брат, то пусна някакъв от енемито да мине пред него като първия. Гранейт! То буквално го съсипа. Още един! Убил Как всички. Да бе, избил на всичките и аз го спах. Няма помени от него вече.
Даже ми трябва в момента аптечка. Прекалено съм много, губим бабата. Мале! Ако не сте, бабата. Видите го! Водим ги. Имаме по-голям състав на хора. От техния, но те имат много самолети. Което е проблем. Пада някакъв! Видите го! Опитах се! До камиона е! Аз го разстрелях с куршум, останало е сурно много малко. Убих го! Какво му оръжието? О, бързо и яко. Пада! Виждам! Отивам да го умъртвявам, само да презървя това съдържие. Опа! Не! Мъртви! Ме умъртваха във въздуха. Има снайпер в другата къща. Грешно място за спаун. И мен ме умъртвих. Двама са. Ами, спаунайте се в някой камион да потегнаме. Защото много тежко става тук вече. Отдалеч се виждат. Видях откъде стрелят. Аре, бе, някакъв кепи до камиона! Това спалнах кепи до камионите! Виждам го, аз не стрелям по него. И аз умрях. Вижте кеперите до камионите! Нека си взема камиона и... Те ни биха. Няма да ни бият! Няма биха, ма. Бахти на убавец нашите хора, бе. Ние сме добри, ма те нашите като слабаци. И мога да играят. Също не се набили, имаме шанс. Умъртвих тук един парашутист, който съобща да... Сигурно ще се забил. Пламен убиха. Това е за тебе, Пламене. Бързо в къщата има хора! Видей го през прозореца! Излиза! Окей, браво ти. Влизай! На втория етаж трябва да са. Идвайте на втория. Няма никой на втория, окей. Обръщаме ги, обръщалки, дайте! Обращалка е трънава. Няма нужда от Парашутист! Kill him! Убийте го! На покрива е! Да ме разстреля! О, свалихме го. Пазете се! Двамата ме уби. Аз и Пламен сме живи. Ще го сваля още един път, ако дойде, ще го сваля с базуката. Ти Не имаш успя да го обуча! ужас. Тук горе сме си айляк. Долу идват. Стара... Долу има някакъв, повтарям, долу има някакъв. Виждам го! Чо там, какво е хакер? Кой играже по-горе? Не. Люк му! Повтарям, Люк е долу в другата къща. Той иде от парашутист. Повтарям се два камиона. Да стрих там деца ти е Люк. Видях. Дойдохме два камиона. Он доби Люк. И не свърша добре за гюрем. Мъртъв е. Биси ли Люк? Браво е! Не. Да, Люк е мъртъв. Той има много силно бързо оръжие да му го взема. Има един мъфи. Зад нас! Ето го, видях го! Сега те убих. Глупако! И сега го умъртвих. Кажи да къде аз ще взема. Бързо оръжие. Не, той седи в горната част, като влезеш
на барака. Не е само там. И зад един вагон също е там. Убих го. Фак, гранит! Граната не свърши хубаво. Има някаква Марто FF. Марто FF. Убиха го, убиха На една. малко. Убиха тук, що някакъв направо го приземиха. Буквално това само някакво пат. Убима и някакъв гръб му се хвърли с пищака и Аз ще го мъртви. поставя мини там. Поставяй мини пред врата, от много места идват да набомбардират. Аз ги бомбардирам един от самолетите, ти казвам честно. Да, на самолети го. Излизай бързо от камиона! Той нищо трябва да си не направи. От другата част. Парашутист дойде! Бийте го! Мале. Той му разтели като нищо. Зад мене! Взех базуката! Аз умъртвих един малко. Видях го! Идва танк. Наш танк. Видях един от тия деца опита да ме убие. В къщата има някакъв. В къщата е. Мале, ти казах, аз да дойда и те му ще му убият. Да, убиха ме с базука. А, не с базука ми. Колко близко мина това до камиона ми. Нема. Един пада. В къщата има на втория етаж някак. А, не, той е един от нашите. Добре, посъсипаха. Павле са в камионите добри, не дей да им бягаш. Просто са някои от камионите като пичи. Идва. На колко малко останах. Аз не, но ме оцелиха. Полза като мишка в момента. О, играчи по-голям съм от Любога, не всички цветове ги измерят. Наблизо се спана някакъв. Дай си 360. Не видя. Аз тук съм наврях като много мощ хил. Добре, какво се случва с тебе? Ей, тук има един. Сега това не умре пак, на. Убима! What the fuck? Флеръм заложи бомби пред вратите. Окей, разбрам. SS repeat. Тегляме. Мале. Един фарчокопът е влиза. Ахахаха. Бум. What? Какво седите тук, бе? Влизайте! Defend the zone! Защо седите там, бе? Много, бе! Абе, добре, много сте зле ви всичките, бе, къде седите там на време. Аз се бях спалнал. Аз с тебе не говоря, видях ги всичките как седят и ма гледат си мръ. Аз тям да убия един. Знам къде се намира един и тям да го мъртва. Няма нужда от дърбата. Ау, играчи по-голям. Всички цветове ги знам за разлика от Додо Танев. Окей, това беше близко. Доста близко. Не бе, какво си беше близко? Това на мен ще има с удара. Долма некъв! Enemy spotted пише. Не, убиха ме в гръб! Благодаря, че си го убил. Но то точно мене ме приземя. Еба! Ей, това само ме убива. Дей пада от небето. Аз то от небето си го свалям като птичка. Аз се бъгнах. Нелай, къде отиваше проклет танк? Аз се бъгнах. Чудесно. Окей. Майка ти туп танкер!
как успяваш да му убиеш по този нелеп начин? Хубаво, че паркирах камион наврямо в базата. То, как оцелява, брат? Някакъв от нашите отстрела пък да застреляха един път с бомба от небето идваща. Той, защото се беше качил на вагон от влака. Не знам какво ще да правим, ако тия войни бяха по-тежки от нападал. Не си бъгнат. Добре, кил стил. Камионката, че от нашите ще го заревя. Вече не. Пада наш парашутист. Ма ще заревя енеми. Пада енеми парашутист. Слое. Къде? Към покрива отива. Вай, как го свалиха от небето. Вътре! Вътре! Бих един с хедшот. Елате бързо при мене. Мерих го единя. Тука са! Пламене, ела бързо! Не, добри, не са там! Ей, тука са! Ето го! Маля. Почти съм го убил. Enemy spot. Падна парашутист. Fire kill it, добри! Убил ме. Убиха ме в гръб. Мене. Много са там. Буквално един само го правих някакъв пат. Пещака изведнъж правих. Човек, там са трима. Много е сериозно. Знам, че я така сериозно. Той камиона ми скоро ще бъде взривен. Ще им скоча в гръб. Скоча в гръб. Къде е то? Въгълчето. Отляво. Отдясно. Убих го. Браво, ти го. Сега трябва да се хилна. Сега ще се хилна. Виждаш къде се качвам да снайпя. Ако тук долу влезе някой. Аз бъде там, аз съм да го гледам. В къща! Вътре! Още вътре! Убих го. Той беше с пистолет. Не знам с какво е бил, но не ми пука. Още един има. Повтарям, другата къща. Се огледам, кола идва, това е наша кола идва. Так му ще имам снайпера. Той гръмна пред мене. При мен гръмна в мене. Във въздуха! Ще го сваля почти. Бомба! Бягайте! Много малко един падна от въздуха. Още пада! Това са от нашите, бе. Това са от нашите, има... Идвам с колелото назадна. Ето го!
камиони! Не! Отивам да взема един камион, но те паха много близко. Мисля, буквално всичко е тясно, но можем да ги победим. Ако дефим като задници, можем да ги бием. Какво станава Пламене, къде ще ходиш? Ей сега. Да закусваме се. Няма нужда от борбата зад ни борба. О, играчи, по-голем съм от любоцан. Първо ще спадна. Фак! О, убиха ме в гръб! Поне оставих... Yes, благодаря ти! Поне оставих камиона. Аз също имам бързо оръжие. Поне заклещих. Пламене, самолет опита да те свали. Да не сваля аз него. Ти трябва да качиш горе на мост, има базуки. Маля! Тук му се спомвам и някой пада, това и гърми. Това е опасно е, брат. Тая работа е много опасна. Ами ние много или. Аз гърмя по самолетите. Той бяга, много е далече за го застрелям. Един! Точно срещу нас е! Ай, убий го, бързо убий го, как може да наизтреби всичките? Горе на моста се скри! Да, помня, убий го. Че го няма много оръжието. Уа, чух някакъв снайперист отдолу ме уби. Да, ма и тебе те няма. Видяхте как падна, се едно, че се спъна някакво. Мими, дайте Алекс бързото оръжие и аз ги меля всичките маса, защото тук имах малко проблеми и трябваше да го оставя. Къде са тя тъмата? Да. Да я знам, някой ме уби отдолу. При вагоните трябва да има... Shit! О! I'm live! Не, fuck you! Горе, видях го! Умъртвих го! Идвам в камиона. Ти дали съм го убил? И аз идвам с камиона. Аз си плавам, ще докараме два камиона. Вкарам, тук има танк, който не е наш. Той е за него. Мога да влезна в камиона. А не, това е. Шип! Обръща се, стойте върху него, да не го убий. Видях го! Качва се горе! Аз съм върху него вече. Двама преспах. Как да свалим танкериста? Почти го гръмнахме! Yes! Танка гръмна! Как не гръмна танка, бе? Танка трябваше да стане. Ева, айде! Тук пичимата ги уби в гърб. Ма, при нас има танк, който трябва да го сваляме. Ето го! Гони мене! Подминах го. Мале, това е мина! Гръмнете го! Гръмнахме го! Гръмнахте танка? Да. Какво? Ще ги обърнем, давай! Не, ще ме убият! Бързо Биха ма хедшот, отново ли, бе? Бах ти хакериню, бах ти хората. Само с хедшот го убиват. Убиха ма. По най-гадния начин. Как? Такова в главата. Много гърна човек. Убили го в главата. Убих 10, без да умирам. Репорт този плеер, който нещо да направи. Вече я нямам спомен какво да направи, но нещо много. Бай, бати хедшот да му лепнах на това. Бате, много. Алекс! Пламене. Какво съм направила? Открадна ми оръжието. Аз Алекс се губих на това. Горе на къщата, отивам да се прекръпам. Май него ще пречукат. Какво правиш? Елате. Елате да седнем на дивана, елате да седнем на този диван.
В момента сме малко заети с война, ама. Маш, седна. Седнах. Някъде маняка, знам къде ще се крие. А где ще ги бием? Знам, че ги бием. Не трябва тук обаче да умираме и малко. Ако умря малко. Качвам се вкъщи, защото наблизо има някакъв. Знам, че наблизо има някакъв. Ние той воен ма вяна покрива има да стреля. Аз оцелях, защото... На покрива е! На покрива е! Не! Зад завода е! Зад завода! Скръх се на време. Някак ще си буквално зад завода. Май го умъртвихме. Мамай. Въй, някакъв човек е чили падна от небето. Добри утре, ходили са на басейн. Не знам. Ще видиш долу как изглежда на живо. За теб! За теб е! Някакъв с... Долото ли е с танковете? Ами ако искаш елатра на басейн, безпри ще видиш долу. На живо. Може. Сигурно ще ходим пак на ескейпа. Ние миналия път бяхме на ескейп. Ама с придружител. Бяхме с майка ми, защото тя искаше да ме заведе. Повтарям, господин! Къде си ти? Люка уби. Видях го. Опитат да ме убият! Двама са! 4. Единия падна! Свалиха ме като самолет! Бързо! Трябва да отиваме да ги... Трябва да ходим да дехнем. Защото Пламен утре няма да е в града и за жалост няма да можем да видим с него на басейн. Ей, тук има камион. Трябва да питам, може и да може, трябва да питам. Здрасте! Дръжте базата. Еде ми трък! Бомба. Фак! Та бомба буквално беше пред мен и аз бях... Тук ние ги бихме За и те- цялото клипа. Oh my God!